Здравейте хора, аз съм Ванката и днеска играме на една игра с PvP Mast, с Зигзаг и и Зигзаг, както виждам сега Зигзаг не е от нашия отбор и аз съм май от сините. Да, аз съм от сините. И аз съм от жълтите. Да, идвам. Да, сега се надяваме да пребием Зигзаг. Айде, умирам! Убиха ме. Да. Това ще... Клипчето няма да е много дълго. Може би може би клипчето ще е 10 минути. Защото не мога да... Какво? Ама PvP Mast ми го прави. Ще почнем. Добре, как ме убият на една секунда? Оставам на толкова с много кръв и после веднага ме убиват. Как става тази работа? И колко пъти ме цели? Аз съм почти на фул кръв. Аз цъкам 10 бутон. Да, понеже има проблем с компа, може графиката да не е много хубава на той. Да знаете, хората, които ще гледат този клип, може графиката да не е много хубава, защото има проблем на компа и трябва да ми го преинсталират, ама няма кой. Тука се бия май... не. Това не си бил ти. Аз тук отивам към кораба и почвам да ги цепа. Моето видя ли го? Аз съм на кораба. Стига за кой не мога повече нагоре да хода? Не мога да... Тука съм на едно лилаво, ама един ме цепи. Аз тука бях на кораба, имаше едно лилаво.
Ако стъпа на това ли лавото, какво ли ще стане? Да. Значи, ако мога тук да дойда, ще е хубаво, така ли? Да. Стъпих на пойта! Стъпих на помптя! Сега е! Стъпих на пойта и ти ме уби! Стъпвам на пойта! Сега пак ще стъпа на пойта! Стъпвам на пойта и пак умрях! От синия отбор ме уби някой. Значи Бибимас ти носи лош късмет, така ли? Ако умираш от мен... Отивам, енергията ми свърши. Давай, пак ще стъпя тук. Искам да стъпя тук. Так постъпих и някой ме уби, стига, бе. Ще стъпа на синьото, ще стъпя на синьото. Стоя на синьото и нищо не ми става. Обрях. Абе. Аз съм на синьото. Аз умрях на синьото. Аз умрях на синьото. Как така? Не, аз като го докоснах и не умирам. Аз като го докосвам и не умирам. Някой ме убива. Докато го... някой от вашия отбор ме убива. Като стъпа на синьото. Дай бабо на врече таблета малко. Не ми взима никакъв демидж. Але? Да. Чакай, не мога! Напиши Не мога нищо да ти пиша! Бро. Не мога сега! Играя! Зигзаг, това ти ли си, бе? Това ти ли си, бе? Не! Това беше този клип!